Дами и господа, този поздрав е специално направен от съпругата му Станка и неговите дъщери Наташа, Катя, Мария, Диана. Специално за Георги Джамбаза, за най-добриот Хаджи Димитар, за Джамбаза оригинално от неговото семейство. Георгиев Продукшън! Авела, Кая, Гилитари, Станка, Патронката и Таро, Леско семейство от Хаджи Димитар. Поздрав Керава, Меромеске, о Георги, о Джамбази, кај си Леско, рожден ден, Ромален, ми фамилија, Мастарен Тумаре Мосте, и Симан Будбари фамилија, Капабарафтуме, Вали Гарми, на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли се Северна и Южна България. Лекси си Барвао, Джамбази, онай Баро, Анди Германија, ефтино Лео, ефтино бикнел, всичко сам, постигнал насам, се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Наташа, Катя, Мария, Диана до него са. Вали Гарми, на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли се Северна и Южна България. И Станка Шунен, Сова Керола, наши пераве на Мероме Джамбазе, амен си ам думо думесте, Анди Бари Германија, паре керас, Таро Хаджи Димитар, о Джамбази, о баре думу како, баре Вилеско, Вали Гарми, на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли се Северна и Южна България. Шунен, о Георги Джамбаза, о Патрони, о Тарикати, о Зорало, о Баро Леле, о Баро, а Калео Саврете Джанен, ме фамилија. Наши перава на мен душман, душман, те шори на душман, те пали о баре, Амаро душман, леле пави ове.